Healthy Morning продължава. Във втората част на предаването ще ви представя две момчета, които вие добре познавате. Те са открили призванието и професията си преди доста време. От 2 години и половина имат съвместен собствен подкаст, а от няколко месеца радват зрителите на единствената здравна телевизия Код Хелт. Представим ви Цветомир Цанов, Юрлин Милчев или MC Атила. Здравейте! Здрасти! Цецо и Юрлин. Точно така. От 180 градуса. Виновни. Как се чувствате като водещи в единствената здравна телевизия Код Хелт? Ами, интересно ни е. Ние идваме от формат, който е малко по-дълъг, 2200 подкаст, формат, който е в интернет и имахме нужда от лека пренастройка за телевизионния ефир, но пак дори в 30 минути се опитваме да запазим такъв един малко по-неофициален стил. Ние не ползваме сценарии обикновено, гледаме да е неформално и научихме много неща тук, честно казвам. Вие насочвате съдържанието си към младата аудитория между 18 и колко? И 35 години? По-скоро бих казал 25 и 35. Да. Това са аудиторията, която следи нашия подкаст и най-очевидно беше да тази аудитория да преместим в телевизионния формат. Така че това е нашата аудитория. 25-35 години хора на нашата възраст. Имате ли конкретни послания, които се опитвате да отправите към зрителите? Защото във вашето студио гостуват и доста известни хора и не чак толкова известни, но пък може би до някъде популярни в публично, в онлайн пространството. Ти говориш повече за подкаста или говоря за 180? Говоря сега конкретно за предаването. За предаването. Това, което се опитваме да дадем с всеки един гост, на първо място е позитивния пример. История, която за нас е интересна и от която човек може да вземе някаква позитивна настройка за доста силото ежедневие, което имаме в България. Дали е спортист, дали е артист, дали е млад предприемач, при нас целта е тази 30 минути, които да те мотивират да направиш това, което искаш да се случи в живота ти и да видиш, че някой друг го е направил. Освен времетраенето, защото 30 минути е доста ефирно време, но в интернет със сигурност имате много повече възможности и много повече неща, които можете да кажете. Какво друго е различно на работата в телевизия и на работата само за интернет пространството? В интернет нещата са доста по-неформални. Ние, въпреки че се опитваме да симулираме също тази среда и в телевизионното ни предаване, да дойде един човек, просто да си говорим с него, а не да има официалности, да си говорим с него, че сме без камери, без микрофони и така нататък. Това винаги ни е била целта в подкаст. Това, което е различно в 30-минутния формат, да, за телевизия е огромно време, но за нас е много малко, защото ние правим 2 часа ефир обикновено. Но пък има много ценни неща, които може да се извлекат от 30-минутен разговор. Ние сме по-структурирани, гостът е по-структуриран, опитваме се, нали, straight to the point да са нещата и да зрителя да получи максимално много информация за кратко време. То, аз затова казах, че и за нас беше школа по някакъв начин този сезон, който направихме и продължаваме да правиме за Код Хелт, защото тази структура и тази лаконичност не ни е присъща по никакъв начин и така сменихме скоростта на нашия стил водене, което е супер. А в момента продължавате ли с подкаста? Да, с пълни сили продължаваме и с подкаста. Там няма спиране, там имаме голяма аудитория, която не може да си позволим да разочароваме да няма епизод изобщо. Наистина много голяма аудитория. Вие имате страшно много заклети фенове в интернет. Точно това е. Ще говорим само след секунди за подкаста по-подробно и въобще за неговото начало. Защо обаче се казва 180 градуса? В промото много ясно разказвате. Защо не все пак за зрителите, които не знаят? Ами това са два триъгълника. Така изхождаме и. Първият триъгълник е между нас двамата и госта. Винаги, който и триъгълник да вземем в света, е с 180 градуса общ сбор на ъглите. Колко съм слаб по математика, ма колко убедено звуча. Другия триъгълник е този между трите опорни точки на предаване. Това са изкуството, спорта и бизнеса. Три неща, от които ние с Цецо се интересуваме и винаги гостът е представител на една от тези три теми. А също сме просто иллюминати. Това е третото нещо, което не го казваме, но само заради теб, нали, триъгълника е важен. Да. Само в студиото не казваме. Разбира се. Да. Добре, защо 2200? Е, това е, пак той е кръстника, между другото, това е, в нашите отношения той винаги кръщава нещата. Кръщавам неща. Да, но 2200 е защото двама водещи 200 гости, те ще станат много повече. Двама водещи 200 теми. Да, да знаем и 2200. Много са символите, така се получава, че постоянно цифри и числа влизат в нашите неща, но какво да се прави така? Така става. Така стана просто. В първото издание на подкаста аз ви гледах, там казвате, че не искате, вече няколко пъти го споменахме, не искате да правите интервюта, а искате просто да си говорите с гостите. Да. Каква е разликата обаче? Защото все пак няма как изобщо да липсва елемента на интервюта. Разликата е, че когато
махнеш от масата термина интервю, имаш много повече свобода да изкажеш личната си позиция за каквото и да говорите с госта. Тогава позицията не е просто питам, позицията е питам, но казвам и това, което аз мисля, и оттам диалога става малко по-комплициран, малко по-завъртян, малко по-разклоняващ се, ако искаш като теми. Тоест ние не се придържаме в структура, ще питаме това, това и това. Ние започваме от някъде, казваме нашето мнение, госта отива на друго място, следваме го. Много по-свободно е за нас. Ние сме журналисти. Интервюто е страхотно нещо като формат, но той изисква професионалист. Той изисква човек, който е учил как се прави интервю. Ние много често казваме, сме обикновени маймунки, които просто са любопитни и им е интересно да си говорят с хората. Това е страхотно, да сте любопитни. Mm-hmm. Едно много добро качество. Добре, малко ще ни разкажете ли за историята на подкаста? Вие се запознавате преди това, взимате решението няколко месеца преди стартирането на самия подкаст и просто го правите. Да, така се получи общо взето. Просто имахме тази възможност да го направим и дори не е става въпрос да правим нещо друго, освен подкаст. Да. Това, което просто ние се сприятелихме покрай работата. Ние започнахме да си говорим на много теми. И в един момент просто естествено дойде и подкаста като продължение на нашите разговори извън камера. И никога не е ставало въпрос да просто да правим нещо, за да ни има в интернет пространството. Казахме подкаст, точно за много кратко време решихме какъв ще е формата, който се е запазил през целите тези две години и половина един и същ през цялото време. Винаги, когато се опитваме да кривнем от този формат, нещо ни коригира и се връщаме отново към това, което си познаваме. И всъщност това ни беше мотивация. Всъщност, че ние си говориме добре извън камери. Имаме много теми и познаваме много хора, които биха били интересни на зрителите. Кое е А-то и Б-то на подкастите? Аз слушах също така, че вие много се интересувате от примерите в световен мащаб. Има много хора, от които се учите как се прави това нещо, как да бъде интересно на зрителите и слушателите. Има много видове подкасти. Много е трудно да се каже. Вече се профилира много. То си стана жанър като цяло, но това, което за нас винаги е било важно, е на първо място да няма цензура. Тоест спокойно и ние и госта да може да кажем абсолютно всичко. Това е така най-свещеното нещо в подкаста е липсата на цензура. Интернет позволява това нещо. Второто нещо е, поне за нас, непринудения диалог. Тоест ние бягаме от всяка формалност, от всяка условност. Когато вземем да ставаме много сериозни, защото и ние имаме нещо като начален анонс, гледаме винаги да се базикаме със себе си, точно защото ако стане много сериозно, сковаваме нещата, госта не се отпуска и не става подкаст. Става нещо друго, което пак казвам, ние не сме добри в нещо друго. От кого се учите все пак? Учиме се от... Ние така го казваме, че това е бащата на подкаста в тази форма, която ние го познаваме и това е Джо Роган. Джо Роган за нас е било, може би, един от първите подкасти, до който е стигнал до нас. Джо Роган е нещо, което ние се опитваме до голяма степен да подражаваме. Да бъдеме точно този термин, между другото, любопитната маймуна, до голяма степен е взет от него. Той си казва, не ме слушайте мене какво говоря, аз съм идиот, просто питам. Да. Това е нещо, което нали сме го взели от него. Начина по който този нашия подкаст е стартирал все пак като видео. Това е начинът, по който и неговия стартира. Ние харесваме видео подкаст, защото ние сме хора на видеото, нали, поначало. Така че това е човек, от който се учиме, но гледаме и много различни профилирани подкасти. Да. Хубавото в момента на тази ситуация е, че хубавото и лошото е, че има много подкасти в момента. Лошото е, че не можеш да си избереш. Има подкасти, които не съм сигурен, че трябва да стигат до хората, но пък има и много... Ако си намериш златото във всеки един подкаст, има много ценни неща. И е хубавото, че дори профилирани подкасти се раждат и в България, което е супер за нас и се чувстваме част от едно вече голямо общество, защото когато започнахме, нямаше много подкаст. Аз мисля, че успехът ви се крие в това, че на вас просто ви е много интересно. Да, слушах, че вие самите много слушате други подкасти и в България, и в чужбина. Предполагам, че за две години и половина от началото много са се променили нещата, тъй като такъв тип занимания са много динамични обикновено. Ами опитваме се да ставаме по-добри, опитваме се да търсим гости, които винаги на първо място сме любопитни към тях, но и да гледаме разговора, да е жив, да е динамичен. Ние сме двама водещи и това изисква също специална настройка, т.е. баланса между двамата е много важен. Започнахме да правим и подкасти, в които няма гост, просто си говориме с Цецо. Имаме и лайв чатове, в които се включва и нашия колега Фил, който поздравяваме, третата важна част на подкаста. Имаме и стажант вече, Крис, който също поздравяваме. Тоест опитваме се да разчупваме нещата, но винаги да е неформално, да дълбаем в сериозни теми, без да се взимаме на сериозно.
ако има такава формула изобщо. Добре, да е като интервю понякога е трудно, пък като разговор в ефир, както го наричате, не е ли много сложно с някои хора, с част от гостите си поне да поддържате интересен динамичен разговор? Какво правите тогава? Почваме ние да говорим. Но обикновено много рядко срещаме такъв тип гости, защото ние знаем добре гостите, които каним. Да. Ние не каним гости просто за да имаме епизод. То това е основното. Може би ако почнем да го правим така, просто няма да правим подкаст. Така че произлизаме от това, че ние наистина искаме да разбереме. Ние наистина има в повече от 2 часа какво да си говориме. Но когато има много често хората се притесняват, това е нормално, виждат камери, ние се опитваме да и с нашата атмосфера в студиото, и с начина по който започваме един подкаст, да покажем, че ги няма тези камери, тези микрофони ги няма. Това е основно, но виждаме как има си притеснителни хора. И обаче на 15-20 минута това притеснение по някакъв начин изчезва, и то е защото много често ние може да се пошегуваме с нас. И да, или да стане някой гав. Да стане някой гав, което ние, дали, ние ще го... общо взето ще го прегърнем с гафа. Ще продължим с гафа напред. Да. И това отпуска много хората, и да. Може би това е разковничето. Да не си, ти да не си напрегнат, ти да си спокоен, и тогава и гостът вижда, че тази цялата ситуация е... Наистина просто си говорим. Тези камери ги няма, тези микрофони ги няма, всичко е между нас. При вас и само иронията много работи. Да, факт. Налага се, в смисъл, погледни. Хайде да поговорим и за всичко друго, с което се занимавате. Вие ще ми разкажете малко повече. MC Атила какво планира в бъдеще? MC Атила, това е така рап алтер-егото ми. Занимавам се с хип-хопът около вече 15 години. Края на миналата година издадохме последния албум, Няма пълно щастие. Зрителите, които се интересуват от така малко по-мрачния рап в България, по-некомерциалния, могат да го чекнат. Предстои, ще видим какво предстои. Може би нов албум в някакъв момент, но да, рапа си тече. Сега почнахме и повече концерти да движим, така че скоро и на сцена след една доста дълга пауза. Да, но нещата да тръгнат нагоре, колкото се може по-скоро. Да. А ти освен това завършваш надфис, нали така? Да. Правилно знам. Така е. Режисура? Да. Това каква част от живота и от професионалния ти път заема, защото не знам как се съвместяват толкова неща? Ами основна, в смисъл това е най-голяма част от времето ми минава като режисьор. Това е професията ми. Правил съм доста различни формати. И подобни на този, в който сме в момента, и интернет формати, и сериали, и уеб сериали. Аз сега преди около месец заснех и дебютния ми пълнометражен филм, който се казва Изкуството да падаш, и се надявам до година да може да вече да го покажем на хората. Страхотно, много успех. Благодаря. Цецо, ти също си завършил надфис, да. Това ви обединява. Да, това е мафията надфис на академията. Само, че друга специалност, видео монтажист, с това се и занимаваш, даже имаш един влог всъщност в YouTube. Кажи ни малко повече. Ох, толкова много неща вече съм правил, че не знам. Там ли тръгна любовта ти към подкастите, например, или към това да правиш видеа и да ги пускаш в интернет? Значи аз, както каза, по образование съм завършил съм филмов и телевизионен монтаж в надфис. Общото целия си живот съм занимавал с това. И просто в един момент попаднах в тази компания, която се запознахме всъщност, в компания, която прави съдържание за интернет. Видеа за интернет. А това винаги ми била мечта. За мен е, колкото и да обичам киното, колкото и да обичам някои неща на телевизията, толкова и много обичам тази свобода на интернет, форматите, които могат да се случват в него. И винаги съм мечтал, когато нямаше дори интернет в България в тази форма, която е в момента. В смисъл, нямаше такъв тип продукции. Имаше просто най-обикновени видеа с котки. Аз всеки път се базикам с това нещо. Нали? Това се гледаше в интернет. Аз от тогава мечтаех, че за интернет телевизия. И всъщност попаднах в такова място, но в един момент пък ми се наложи да се показвам като, нали, талант пред камера общо взето. Така се получи. И всъщност видях, че по някакъв начин има някакъв чар в това цялото нещо. И съм правил много неща в онлайн пространството, като влог, в който давах трикове и съвети за компютри, кулинарни неща съм правил също в интернет. Правил съм много неща в интернет, всичките, които ме интересуват и които са ми интересни. Супер! Много успех ви пожелавам. Какво предстои от тук нататък в 180 градуса? Има ли изненади за зрителите? Изненади колкото са за зрителите, толкова и за нас, тъй като ние доста импулсивно решаваме гостите ни и всеки път
Така, това е малка изненада и за нас, на къде ще се насочим този път, но да, много интересни разговори и надяваме се позитивна енергия от нашето предаване 180 градуса. И така, много благодарим на екипа на Code Health, с който работим успешно това предаване. Пак казвам това като хора от интернет, за нас е ново да работим с по-голям екип. И така, щастливи сме да го правим. Страхотни сте, аз ви го казвам и като колега, но съвсем откровено и като зрител. Благодарим. Благодаря ви, че отново избрахте Healthy Morning и Code Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте информирани с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.